Здравейте хора, аз съм Крос и за пети път снимам това видео. Здрасти, какво става? С мен е Тодора и днес сме в Ендергода и няма да идваме днеска или да си правим базата, ми ще джъмпиме и съм много як, нали? Миналия епизод за томболата не казах, пичуи, и да се записвате до първи, защото иначе ще се караме. Добре. Първо започвам с Байви Мерцедес, защото той е голем пич. Той ми даде 1000 голденки и тия ченко ще ги е бъгаза. Къде е Байви Мерцедес? Его Байви Мерцедеса. Как ми играе мишката? Трипъл клик. А той между другото и включи хозунито и бати хейтера. Какво хозуни? Ами не знам, брат, летиш тук като Шумахер. Той джемп между другото easy busy fucking lemon squeezy. Гледай сега какво става. Да, веднага паднах. Ти да, аз не. И сега ти ще паднеш. Аре, падай, бе. Между другото не знам дали се рестартват наградите, защото май съм ги взимал тия, ама все пак ще ги мина. Защото съм големото про. А той не е. Защото е дебел. Знах. Отде, между другото, клавиатурата и мишката излетяха през прозореца. Точно на този джемп. Смей се. Първият епизод, мама влезна и ми каза: "Здрасти, какво правиш, бе, моето момче?" Втория път дет се пробвах. Влизам, нали, и нещо паднах и там, нали, бех на грешния джъмп и два пъти бях влезнал в играта, нали, влезнах, написах лар бонус, излезнах. Аз го минах. И влезнах пак, нали, и... Минах го. Минал си ти. Ютубър. Той е литна, между другото. Нали, знаете там, като цъкнете стрелката нагоре, ви излиза лар бонус. Нали, излиза ви какво сте писали и аз да натисна нагоре и си снимах паролата и пеперони. За четвърти път падам на първия джъмп ПДВ. Да го мина ли за една секунда? Аре бе, хейтър! Да, То много ми пречи тука, дебел. Затова си взех наградата. Взел си ти. Колко ключа взе? Наградата 0. Ще изкопа половината върот. Ако си взел ключове, ми ги дай за края на клипа да се кефат. Между другото, нали качих новия клип и гледам днеска 17 абоната. Това е COVID време. Некъв мижитурка съм. Обаче 420, а бях, това да е показване на канала, а бях само с 360. За 2 дена. Минах го. Минал си ти. Тя ще видях как пада елитна, бе, има го на клип, бе. Чао, виж. Да го мина ли? Ще го мина вече. Минавам го, брат. Номер 1 съм. Ти се ебаш, нали? И аз се обърни. Обърни се ти. Аз те гледам отдолу, брат. Ето къра последния джим падна. Давай. Тодор Проскил. Еба как лаги, май ще играем с два ченка, като тия нубовете, дето с трипъл клик. И там се мъчат да играят. Чакай. Сега правим така. 4 ченка. Това си го... Постоянно ми се чуят някакви звучета. Де да знам. Как да бутнам? Аре бе! Много си досвам. Не може да скочим. Вземи ме с теб. No. То много мазно застанал тук. Сигурно и с трите акаунта е влезнал и на трите джъмпа е застанал. Аре дебел. Еба как лагна. Не знам дали казаха, ама днеска Ендерго да лаги на поразия. Гледай се. Михо! Дева ли, знах се. Стига, бе.
стига, много силно се чуваш. Намали си Това микрото. homemade рап, бе. Намали си микрото. Много силно се чуваш. Преди да започнем първия път. Първи от 5. Един от 5. Да, чест. Ама намали си го, защото това нещо се увеличи. Аз се чувам много тихо. Аз са като триех другите и се чух колко тихо се чувам. Знаеш какво, искаш да ме портнеш на края на джъмпа, а? Не. Това беше наградата? Нищо много хубаво. Сега ще кажа. Shark Trick, Knockback 1 и Looting 1 меч. Прот 2 с Unbreaking 3. 10 Obsidian и 16 перли, 4 голдинки, 16 агнешко, 10 TNT и 2 пошенки за Strength 2 и Speed 2 и 10. Легендарки няма, нали? Няма. И такова Speed и зелено. На някой имаш. А? На някой съм сигурен, че имаш. Аре, минавай го. Лези са. Тук са, ако падна направо спирам клипа и заминава лаптоп. Не се смей, гледай, не мога да джампна. Това трябва да са засилка. Чек, не сме. О! Не сме да си Ама хвърлиш лала. Ти си сигурен ли си? Мишката и клавиатурата летяха нещо. Не се смей. Що? Защото и Тедо се смя и отидох до младо си му разкърти коф. Гледай го, бе! Аз съм Господ, бе! Давай! This is my moment, this is my time! Това са, ако не го скоча, направо минам. Хора, Пускай хозуните, пускай хозуните. Какво хозуни, бе? Няма хозуни, не. Давай, направо. Друг ли джамп отиваш? Много ясно, кой се мъчи на Мерцедес. Мерцедеса да ми го съква. Влоги също да ми го съква. Той много скъпан джамп. Тук дори няма никой. Ма ще трябва да ги минем всичките, така че. Тук няма никой. Мисля, че някой са го махнали. TNT-то, брат. Това е супер easy, busy, fucking lemon squeezy. Не ебам се, не е easy. Това е много fucking. Така, ети са лайфхак. Който не работи. Бати жалкарска. Работи! Работи. Put dispenser here. Вижте тук какво става. Виж колко добре ти работи лайфхака. Работи ти лайфхака. Какво правиш, бе, хейтър? Как го правиш? Мене ми работи спацията. Пачка го, бе. Тук са. Тук няма нищо. Трябва да прелетим до там. За нищо. Мъхъм. Да прелетим. Став дали има нещо? Да прелетим ли за нищо? Тя ще увелича доказателство, че той е хак. Не, нямам нищо. Да, някои са го уволнили от админството. Рибай Мерцедес. Така. Така. На път ФПС. Искате ли да надъниме ченковата на мах? И да пусне и тек черпака и пак ще бачка. Как стига? Добре, май ще влъчваме на Мерцедес. Какво е това, бе? Батякото. Абе, аз нямам хаки, бе. Ще мъчваме ли на Мерцедес? Нали? Току-що го минахме. На Мерцедеса не сме го минали. Ти го мина. Ти го мина. Не, чакай, аз го мина. Тебе лага, бе! 100% няма хаци. Няма никакви хаци. Крост не разбира, той сега ще го дитне. Старс. Това всичко трябва да е оф. Нали? Кое? Тук нещо гличнах. 30 март. Фенси. Аз знам на кой ще ходим. Който е като TNT-то, само че името му е...
Са пък лаги още повече. Да, Мерцедеса. Там де. Аз съм там. Аз пък идвам. Кефиш ли? И лаги като гъс. От сървъра, между другото, не е от мене. Там е така. Хоп. Хоп. Висинг ще играем. Аз май съм го изключил. Как се качих тук? Use Vsync там. Не. Как се качих тук? Аз само едно нещо да видя. Това не ми трябва. Как се качих тук, бе? Искам отговор. Чакай, на Мерцедеса ли отида? Да, Мерцедеса. Той е Пичунгир. И виж Колко време се мъчиме като нопчета? 10 минути. Това видео ще е по-кратко. Мина ли го, спирам видеото. Ой! Аз нищо не виждам, ама карай. Капса. дори трябваше да се поправи. Лоло. Ескит. Той Джуки Пъла ми хакна акаунта. Джиджи. Що така, бе? Къде си, бе, Крос? Паднах! Къде да съм? Ма къде скачаш пъти? Паднах! На Мерцедес. Да, Мерцедес ли? Мерцедеса да го духа. Не, брат, базиха се сам. Нищо не си чу. То се раздвижи, бати кеф. И падна. Бати жалкара. И ми лаги от него, макаре. Я то наистина решил това. То ако го мине, брат. Просто не знам. Да, ако се обърнеш. Нищо няма. Не ти. Ето лоурайдера. Аре бе, брат, качай се горе. Така, вечи се. Сега ще видите един друг лайфхак. Как от тук долу ще дойде горе? Не. Като се качите тук, мога да не минавате тази стълбичка, мога да направите така. Това никога не сте го знаели, нали? Лейса. Без tips and tricks. То го мина. Да. Да. Ти ще го минаш ли? Не. Не, ако трябва 2 часа ще се мъча, тук ме ще стане номер. Да полета ли? Полети и го пращам на Умкрашера. Окей. Той без че ще го пратя на него, Мъхъм. Виж го, той лети. He's a hacker. Хозуни 3.5.0. Някой ако иска сайтчета да пише в коментарите. Mediafire.com. Нямам Хозуни, защото е тъп. По принцип бих си скъсал слушалките на 2. Айде. Казвам по принцип. За който не знае, както може би повечето не знаят, аз съм голям рейджер квитър. И за който не разбра току-що си фърлих слушалките. Как всъщност се опрезених тук? Хакът ти отказа, брат. Хакът ти отказа. Чекай. Свашо. Между другото ще ви покажа новия хол, защото веднага
съвърших клипа, си останах АФК, нали, пуснах клипа да се рендва и си останах АФК. И не И да, оставих си по едно време влизам, нали, да видя какво става, да спаунерите бяха останали и някакъв пич ми вика, о, много яка база. Аз викам, къде си, бе? И той, там отпред, брат, рейдвам ви. И аз, мама ти. Веднага, Ти, Тодор, what? ти. И веднага Тодор, Теди, Виктор, брат ми, всички на бой. И по едно време, нали, това вика, тъпате се за рейд. И след малко гледам отвънка на Ниър, Тодор гледа. 15 човека Ниър, 16-17 и почва се увеличават. И Аз направих го. И аз толкова се паникьосах, че гръмнах спаунерите и си уметох крушите. И отидах в един някакъв стар. Аре бе! Отивам в холма. Няма минавам. Това някой друг път, ако имам много нервички, ще го мина. Ади. Това е новия холм. Тук е центъра. Тук е така ще е патърна, нали? Отгоре има втория етаж. Не мога да го покажа. Тук е обсидиан. Това са на Тодор баклиците. Обсидиан. Не съм ги подреждал. Сега ще покажа какво има просто. Тук имаше някакви буклуци от евента. Всичко от евент. Тук няма нищо. Тук няма нищо. Тук няма нищо. Тук още буклуци от евента и това май. Там отгоре... как да ви покажа? Там отгоре мисля са ни главите. Както и там ще има още честове. Тук това всичкото са буклуци. Ако се чуете, що са така щупени, рейдвах си холма сам. Луда глава съм. На комент. То майка... Мисля, че къщата ще не може да не има втори етаж. Всъщност сетнах ли си холм горе? Да, ето холм горе. Но пока отгоре съм направила една стена и Много стъкло. Утре ще правя... Не на втория етаж, отгоре на тавана. Утре ще правим обсидиан стенички. Нагоре, настрани има 2 стени, почваме с трета. Много скапано да се събира материал, да се прави. Има слаб защита, някаква мотана. Не знам какво прави тази слаб защита, ма има. Да, ето така. Ако каменна защита. Прозащита. Упс! Телефона ми. Няма копирана музика? Не. Дори не бяхте близко? Да. Това е. Секунда само. Добре, хората да ми близко. Този спич изяде бана. Някой, ако играе в сервера и ме гледа, нали, ако иска нещо да ми дава айтенки, да дава. Тобол като си седи, просто е с другия акаунт в Ender Chest, мързи ме да си превеста нещата. Аз бях Крос. Мене беше Тодоросков. Лайк, сабскрайб, комент и бро.